Тоа е сè што чуве. А, првите не изфарчахаме. Ама те како излетат? После като лети самолета и стреля във въздуха по другите самолети. Така. Раздигаме ли друг самолет? Това не бяха последните ракети. Някакво влияние на полета оказва ли ти? Аз гледам ракетите къде летят. Ти си гледай модела. Имам чуш, че се завърта на една страна. Да.